Сами виждате как изглежда един царевичен посев отвътре. Напоследък всички фирми водещи се обърнаха към така нареченото дигитално земеделие. Това, което ние се опитваме в момента да направим, е да развием услуги, базирани на дрон, т.е. на квадрикоптери. Това са машинки, които минават над посева, т.е. дават възможност след преминаване и заснемане да дадат един по-ясен поглед на колегите, на фермерите, за това как им изглежда посева. Нали, стандартно до сега това, което правихме, е влизаме в един такъв посев, буквално се загубваме в него и нямаме ясна представа в другия край на полето или в средата как изглеждат нещата. Това, което ние в момента правим, качихме ни камери по дрон. Това са NIR камери, това са RGB камери, инфраред камери, с които се опитваме да направим снимки на полето, които не могат да бъдат видяни с обикновено око. Знаете, човешкото око вижда в цветния диапазон. Там предлагаме един поглед, който е в инфраред диапазона и съответно могат да видят не само как изглежда зеления цвят на растението и дали то се е разболяло или евентуално има някакво нападение от неприятели. Така че работим в тази насока, да става все по-лесно и по-ясно за фермерите как им изглежда полето, след като е поникнало и е станало 3 метра царевица. Виждате какви кочани имат нашите хибриди. Ние вече извършихме 3 кампании на 5 км, имаме наше поле на фирма Кортева. Там извършваме опитите. В момента събираме данни, за да може да направим така наречените индекси. Или това е обработка на вече направена снимка с различни софтуерни продукти, за да извлечем максимална информация. Примерно, тук виждаме едно добре развито зелено растение, но в случая не виждаме това, че кочана е засегнат от нощенка. Ако се намери правилния набор от цветове, ние дори в състояние сме да видим, че по тези растения има някакъв неприятел, т.е. самото растение реагира по определен начин с цвета си на неприятел. Намираме се на платформата до село Победа, между Победа и Методиево, където са представени всички хибриди слънчоглед и царевица, които се предлагат от фирма Кортева през тази година, а и някои от хибридите, които ще бъдат през следващата година предлагани на пазара. Нека да започнем с целта на селекционната програма на фирма Кортева. Това е да задоволи фермерите с всички необходими хибриди за различните сегменти от слънчогледовото производство. Това са конвенционални хибриди, експрес слънчогледи, ими хибриди, а също така и хибриди с повишено съдържание на олинова киселина, което е хита последните 2-3 години с оглед на по-високата изкупна цена, която се предлага от порядъка на 50 до 60 евро на тон, а също така и на хибрид за сегмента с така наречения птичи слънчоглед. Тук са представени и хибриди от варианти, които са съчетали устойчивостта на експрес с високото съдържание на олинова киселина и хибриди, които съчетават в своя генотип висока устойчивост на основните икономически заболявания, висока устойчивост и на основния паразит синята китка, на раси, които са разпространени в Северична България, а също така и хибриди, които притежават устойчивост на синя китка в цялата страна, а и в целият Черноморски басейн, където е основният слънчогледов производствен район. Започнахме да говорим за заболявания. Маната тази година е проблем. Да, тази година в началните фази на развитие имаше на определени райони по-високо нападение от този най-рано проявяващ се патоген, маната. Имаше действително фермери, които бяха атакувани в по-голяма степен, чието площи достигнаха до 40-50%. Има, разбира се, причини за това развитие на заболяването през тази година. Много благоприятни условия в първоначалните фази на развитието. Също така нарушен си бълборот на много места. А както в последствие след необходимите направени анализ се оказа, че вече съществува и нова раса на патогена, която е не само в България, но това е в балканските страни, която преодолява фактически гените, които са интродуцирани в хибридите, които са в момента на пазара.
И затова сега усилено се работи от всички селекционни компании за генетическа устойчивост на именно тези нови раси, мана, които са идентифицирани, но това ще отнеме един период от 2-3 години, за да може да се реализират на пазара вече материали с генетическа устойчивост, а тогава ще се опитат с химически третиране на семената, с промяна, с някои нови фунгициди, за да може да се осигури правилното и здравното развитие на растенията в първоначалните фази на развитие. Кортева, как отговаря? Кортева, например, през следващата година ще се предложи един нов фунгицид, с който ще бъдат третирани семената. Това ще осигури едно по-дълго предпазване, точно в най-критичните фази от системната форма на нападението, а вече вторичната, локалната форма на нападение, въпреки че съществува, тя не нанася такива големи икономически поражения. А естествено, работи се и по създаването или въвеждането на новите гени за устойчивост, които вече ще осигурят устойчивост и на тези нови раси. Но всичко ще отнеме, може би, от 1 до 2 години, за да бъде на пазара реализирани генетически устойчиви продукти, а до тогава с третирането семената ще бъде осигурено защитата в първите фази на развитие. Днес на портфолио фарм на Пионер Кортева в село Победа представихме и нашите нови царевични предложения за сезон 2020 година. В ранната група на равнозрялост това е хибрида 8834, хибрид, който се характеризира с добре развита балансирана коренова система, много добро синхронизиране на фенофаза и свиляване и изметляване. И тук на полето може да се види също така доброто озърняване на кочана до върха, формирането на 16 реда в кочан, което за ранни хибриди е много добър показател. И там, където се отглеждат по-ранни хибриди за по-висока надморска височина, за полета с лимитирано влагозапасяване или по-малко валежи през вегетацията, препоръчваме именно този хибрид да замени по-старите ни хибриди, като 9175, 8816. В средно късната група на ранозрялост имаме няколко нови предложения. Първо ще се спра на 0217 хибрид, който тук на това поле е поставен side by side или един до друг с водещия ни хибрид до тази година 0216. Може да се види изключително голямата разлика в потенциала за добив, който предлага 0217. Много по-мощно растение с два реда повече в кочан, с по-голям брой зърна в кочана и всичко това са добиво определящи фактори, които ще се отразят на крайния резултат, т.е. поне с около 60 до 80 кг от декар по-висок добив, и което ще в съчетание с неговата добра сухоустойчивост и добро развитие при оптимални условия ще доведе, разбира се, и до по-голяма печалба от декар за фермерите. Тук царевицата на това поле, с изключение на ранните хибриди, които вече преминават в восъчна зрялост и фаза образуване на тръпчинка, то средно късните хибриди са все още в млечна зрялост, така че един валеж повече би допренесъл за много по-доброто наливане на зърното и формиране на поне с 20-25% по-висок добив, ако имаме лимитиране на влагата и липса на повече валежи до края на вегетацията. Два нови хибрида в началото и средата на 400, в група 420 по ФАО, това е 9883, AquaMax хибрид от продуктовата линия с изключително добри показатели, като бърз първоначален старт, мощна коренова система, добра устойчивост на прашеца по време на цъфтеж, има предвид на високи температури. Всичко това са характеристики на хибрида, които го правят изключително стабилен и надежден за максимален добив при неравномерните валежи и неравномерното разпределение на валежите в нашата страна, включително и в района на Добруджа. Имах възможността
предходните няколко дни да обиколя няколко полета при фермери в този район и видях царевични хибриди с потенциал за добив от тони 100, тони 300 до такива, където до полета, където царевицата почти е приключила своето развитие, т.е. полета, където е имало 40 литра дъжд от месец март, т.е. от сеитбата до този ден, до днешния ден на развитие на културата. Там добива ще бъде доста по-лимитиран, но в сравнение с други хибриди на конкурентни фирми се вижда, че хибридите на Пионер, особено в ранната група на Народозрялост, имат изключително добре формиран кочан, който вече е почти стигнал до физиологична зрялост и каквито и условия критични да настъпят от тук нататък, фермерите имат гарантиран добив. В средата на 450 един нов хибрид 9974, хибрид, който следващата година за първа година ще го предлагаме на българския пазар, но от тази година се предлага в Румъния. Това, което наблюдавах там, е много добрата му адаптивност към условията на средата. Имам предвид Румъния в Добруджа, Добруджанската част на Румъния, която е много близо, на около 30-40 км от полето, където се намираме в момента. Изключително добро развитие на хибрида, стабилен, висок, сравнително добро залагане като височина на кочана, средно високо залагане на кочана, което гарантира едно безпроблемна жътва с комбайн, без да има загуби, здраво стъбло, доста висока устойчивост на полягане и причупване на стъблото и всички тези показатели говорят за неговата адаптивност към условията за отглеждане в района.